Киро, няма ли малко, че майка ми звъни? Като не ти харесва и са на та отбивка, спирам и се разкара от колата. Да ти серат на главата. Няма ли казах, бе? Ало, майко, какво правиш? Не, още пътуваме. Да, като стигнем, ще ти се обадя, да. Не се притесна. Айде. Благодарно маркало да ни падна на главата. Моля, значи трябва да целуваш ръцете на Колю, защото той след като те заряза, аз те прибрах, да? Щеш да паднеш на мъж, щеш да те бия, щеш да те тормози, ама аз съм човек. Много ме я, че не съм ти бил шамарите, кога е требал. Добре, че се намери аз на нормалната да те взема, защото сега ще да си долен прашляк и да живееш още при майка ти. А я си я при майката, ма с тебе ще се занимавам. Киро, пика ми се, намери бензиностанция. Абе, на тебе ти е нещо много лесен живот. Аз по да кажа, че карам вече 5 часа и няма кой да ме смени да ходя да легна малко от зарема. Какво се оплакваш, бе? Нали ти си мъжа в къщата? Ти трябва да се грижиш за нас, иначе ще си някой долен прашляк. Я не пибиткай, бе, майка ти дева. Браво! 6+, ние на море ли отиваме ли в гробищата?